21 септември. Йоил, 1 глава. Господното слово, което дойде към Йоил, Фатуилевия син. Слушайте това, старци, и дайте ухо всички жители на земята. Ставало ли е такова нещо във ваши дни или в дните на бащите ви? Разкажете това на чадата си и чадата ви нека го разкажат на своите чада и техните чада на следващото поколение. Каквото остави гасеницата, изпоеде го скакалецът. Каквото остави скакалецът, изпояде го червей. Каквото остави червият, изпояде го бръмбър. Изтрезнейте, пияници, и плачете. Ридайте, всички винопийци, за новото вино, защото е отнето от устата ви. Срещу земята ми излезе народ силен и безброй, чието зъби са лъвски зъби, и който има кътни зъби като на лъвица. Опустоши лозата ми и сломи смокинята ми, обелия и съвсем я хвърли, клоните й побеляха. Плачи като сгодена девица, опасана с вретище, за мъжа на младостта си. Хлебният принос и възлиянията престанаха. От дома Господен и свещениците, служителите Господни жалеят. Запустя полето, жалее земята, защото се изгуби житото и съхна новото вино, дървеното масло е слабо. Посрамете се, земеделци, и ридайте лозари, за пшеницата и за ечемика, защото жетвата на нивата се изгуби. Лозата изсъхна и смокинята повяхна. Нарът, палмата и ябълката, всичките полски дървета изсъхнаха. Радостта изчезна сред човешките чада. Опашете се с вретище и плачете, свещеници. Ридайте, служители на олтара. Елате, нощувайте във вретище, служители на моя Бог, защото хлебният принос и възлиянието са отдържани от дома на вашия Бог. Назначете пост, свикайте тържествено събрание, съберете старейшините и всички жители на страната в дома на Господа, вашия Бог, и извикайте към Господа. О, какъв ден! Защото денят Господен наближи и ще дойде като гибел от Всемогъщия. Не се ли отнема храната пред очите ни, веселието и радостта от дома на нашия Бог? Семената изсъхнаха под буците си, житниците запустяха, хранилищата се съсипаха, защото житото изсъхна. Как стени добитъкът? Скитат се стадата говеда, защото нямат пазбище. Да, изгинаха стадата овце. Господи, към Тебе викам, защото огънят изпояде пазбищата на целината и пламъкът изпогори всички полски дървета. Даже и дивите животни, задъхвайки се, поглеждат към Тебе, защото пресъхнаха водните потоци и огън изпояде пазбищата на целината.